अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह। أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين الذين ينفقون أموالهم في سبيل الله ثم لا يتبعون ما أنفقوا منا ولا أذى أنفقوا منا ولا أذى لهم أجرهم عند ربهم ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون इस आयत का तर्जुमा ये है कि वो लोग जो अपने अमवाल अल्लाह की राह में खर्च करते हैं फिर на тези стихове, че тези хора, които на своето богатство харчат в името на Аллах, по пътя на Аллах и не то хвалят и не то търсят, техната награда при техния повелител стои и те няма да страхуват от нищо и те няма да тъгуват. На този стих темата с темата, която е свързана с този стих, днес Хазрат Масих Мауд алейхи салам, вярващите на Хазрат Масих Мауд алейхи салам само разбират, другите толкова не разбират, без причина, без да колебаят, те жертват своето богатство и също желаят да жертват своето богатство по пътя на Аллах. И ако не жертвате част от своето богатство, тогава те притесняват. И това е от старите Ахмади също, това чувства са и новите Ахмади също. Вчера също един Ахмади съм срещнал, те са мъж и жена. И слава на Аллах Таала, много добри деца има на тях, едно семейство съм срещнал. И те има много голям интерес, че те да бъдат, да изпълняват всичко. Въпреки, че те са нови, млади Ахмади и една тръпка има в тях за религия. И дете, който вече пораснале, но 13-14 години е техното дете,
но пак той също има много желание. Преди няколко месеца те са правили бед и както всекъде има криза и няма никаква работа и за учението също има проблем. Те са свършили образование и без работа стоят и тежко положение при тях. Даже те са взели от близките заем. И жената, която е била съпруга на която е била майка на деца, тя е казала, че аз много притеснявам, че нямаме работа и ние не може да дадеме чанда с както трябва да дадеме. Аз съм обяснил, че чрез вашето състояние, ваше положение, както вие давате, това е достатъчно. Но тя постоянно това повторише, че аз не искам да бъда назад от другите Ахмади. Искам да дам чанда. Въпреки, че тя преди няколко месеца е станала Ахмади, тя казва, че аз много притеснявам. Постоянно тя повтори. И това промяна, който след бед има, бед на обещания Месия, вярващите на обещания Месия, както има промяна в своя характер, те никога не хвалят и никога не оплакват това абсурд. Това притеснение, което е притеснение обратното, че ние по-малко жертваме, отколкото трябва да жертваме. И ние искаме да напредваме в тази жертва. И някога някои хора заради някаква причина джамаат разследва техните дела и разследват, че те колко чанда са дали. Тогава хората пишат, че аз джамаат на тех наказва, че чанда да не взимате от тях. И те казват, че може някаква друга наказание да дадете, но не да дадете това наказание, че да не взимате от нас чанда. Но ако наказание служиме наказанието, тогава молиме, че вземете от нас чанда, защото това е нашия живот. Това велик джамаат е създал Хазрат Масих Мауд алейхиссалам и тази джамаат много голями жертви е дала и с жертвата от своето богатство те чувстват спокойствие и ако не някакъв начин не може да жертва, тогава те притесняват. И в света няма никакъв друг джамаат, който има това знание от този стиха. Враговете много голями думи говорят, но това, които показват чрез речите, чрез думите на своите хора, и често те казват, че кадияни или мирзаи или ахмадийците, вижте заради своите цели, как те жертват своето богатство. И на вас ви казваме, че за джамия или еди кое добро дело търсиме от вас някакъв помощ и вие отказвате. Значи, това враговете и ходжите казват, че ахмедиците са такива, които жертват своето богатство. Ние само не казваме за Пакистан в Индия. Ние не само гледаме това нещо в Индия, Пакистан. Даже има в другите мусулмански държави също същия начин ахмедиците. И когато нещо сами харчат за някаква кауза и казват, вижте, ние сме дали толкова за еди коя джамия или еди кое добро дело за помощ за хора, толкова пари сме дали и хвалят, много хвалят. И после тези комисии или организации, които вземат това пари, те карат между си, че ние толкова пари сме дали и дайте сметка, че колко сте харчили, не е харчено толкова, колкото е писано. И това е също милостта на Аллах Таала върху джамаат, че джамаат е Ахмедия парите, който Аллах е даде беркет.
в парите на джамата Ахмедия, това никъде не може да гледате друго място. Миналите дни, когато аз съм бил в Германия и и откриване е било от джамия, където учат мураби, един репортер е бил, той е казал, че дали сте взели някакъв помощ от някаква държава или някаква организация. И аз съм отговорил, че всичките нашите работи вършат от чандите на джамата. И това цялата сграда е построена само от парите на чанди. И това, ако някой държава или някои организации да помагат или да вършат, тогава толкова много пари трябваше да дадат. Аллах Таала е дале беркет в джамат, парите в чандите на джамата и много малко пари може да харчиме и да вършиме голями работи. Затова в какво намерение джамат хора чанда дават, същото Аллах е слагале толкова беркет чрез намерението на хора. Също искам това да ви поделя, че въпреки че хора дават чанда, и нето никога не питат и никога не хвалят, че ние толкова чанда даваме. Но тези хора, които харчат това чанди, това, което система има, хора, управителите, много трябва да внимават, когато харчат. Много внимателно трябва да харчат. Хазрат Масих Мауд алейхиссалату вассалам, молитвите чрез Хазрат Масих Мауд алейхиссалам, ние това гледаме, че много беркет имаме и много пари имаме. Иншаллах Таала ние ще гледаме тези беркети, но Хазрат Масих Мауд алейхиссалам, обещания Месия, как е тъгувале, как е притеснявале, че как Хазрат Масих Мауд алейхиссалам е казале, докато въпрос има, че пари да идва, въобще не притесняваме, пари ще идва. Но тези, които хора харчат, дали не дай Боже, техните сърца да не бъдат към света и те да не внимават как да харчат. Слава на Аллах Таала, джамат Ахмедия има един начин, една система има, че как харчат, различни начини има проверки. Но все пак хора, които харчат, където както трябва да обръщат внимание, там също те трябва да правят тоба, стъгфар и същото трябва да търсят помощта от Аллах Таала. Джамат, когато расте, и джамат, богатството същото расте, бюджета на джамат също расте и там също и враговете растат. И те също опитват чрез лицемерите да има някакви раздори, интриги в джамата. Но ние винаги трябва да бъдеме припазливи и винаги трябва да обръщаме внимание към астагфар и към молитвите. Аллах Таала, който блага има върху джамата, благата на Аллах Таала, който има върху джамата, както ние гледаме победите и напредъка на джамата, до тогава ние ще гледаме, докато ние да имаме силна връзка с Аллах Таала и всеки ден тази връзка още по-силна и по-пряка да бъде. Никога аз не притеснявам, че еди коя работа как трябва да вършиме, откъде ще идват пари, къде ще идват средства. Аллах Таала винаги сам върши нашите работи, както ние плануваме. Как така Аллах Таала слага в сърцата на ахмедиците, как те жертват своето богатство. Това също е едно, това също очудваме, когато гледаме. Заради Аллах Таала, заради Аллах Таала, когато идва време, че те да жертват в името на Аллах Таала, тогава ахмедиците винаги намаляват своите мечти и своите нужди и дават и жертват своето богатство. Може да бъдат гладни, но никога няма да отказват от чандите. Винаги са редовни в чандите. Това е знамението на джаматина от пророците, че винаги са готови във всякаква жертва да дадат. И после те казват, че ние нищо не сме правили. Пак те не са доволни. Те казват, че милостта на Аллах, милостта на джамата, че те са взели от нас тези пари.
सजा को वापस लेने की तरफ И когато, затова ви казвам, че когато хора наказани са от джамата и наказанието това е, че да не взимаме от тях чанда. Те моби дават, че вземете от нас чанда. Наказание друго нещо може да дадете. Това ще бъде милостта на джамата, ако ще приеме нашия чанда. Новите ехмедици, които са, когато разбират система на джамата, на тех, както те, ако са възпитани добър начин, тогава те напредват в чандите, в жертва от богатството и тези, които чанди са решени, ако някога има някаква слабост или тогава тези, които възможни хора са, те сами казват, че ние ще попълним това слабостта, който има в бюджета. Въобще няма никакъв натиск, въобще никой не казва. Даже от вътрешния глас казва, че ние трябва да попълваме това слабост, който намалява сума. Защото те разбират, че гласът на Аллах Таала, че те няма да страхуват и няма да тъгуват. Никога няма да страхуват нещо и няма да притесняват. И няма да чувстват никаква мъка. Те вярват на отвъдния живот и тъгуват за отвъдния живот. Заради това те жертват своето богатство. И когато техните дела са такива, тогава от Аллах Таала идват благи вести за рая и те на своето прекрасно бъдеще подготвят. И който те гледат от отвъдния живот, но Аллах Таала не говори само, че отвъдния живот ще даде блага. Даже Аллах Таала никога заем не държи. Аллах Таала много голями възнаграждения е дале и обещале. Хазрат Мухаммад салалаху алейхи ва саллям е казале, че Аллах Таала е казале, че хората на децата на Адам, ти харчи, аз ще ти увеличавам. Значи милостта на Аллах Таала е за всеки един. Но който харчи в името на Аллах, той получава много голями блага и възнаграждения. Значи Аллах Таала никога не държи заема. Условието това да е, че с добро намерение и заради радостта на Аллах Таала да бъде жертвата. И няколко случаи аз ще ви разказвам, че от това ще личи, че в света всякъде, във всяка държава, в бедните и в богатите, в сърцата на ехмедиците, Аллах Таала е слагале в една тръпка едно желание за жертва за богатството. И всеки един се напредва след тези жертви, всеки един напредва в вярата. Едно нов джамат, който е от далечна Африка, африканските държави, нов джамат има и не само да разберете, че жертва от богатство, даже има силна връзка с хилафът. Наджейр, една държава има в африканския континент. Техният проповедник е писале, че тази година в годишното събрание в конференция че са казали, че в Африка новите ехмедици трябва да увеличавате своя брой за чандите и заради това когато този мисионер е казале, когато е отишеле в своя държава и тогава в своя район Барникони е казале, че нашия халиф е казале за нас това и тогава те веднага са казали, че ние сме готови и те са увеличили своя чанда и своя брой. И те, когато сме казали, че който не са дали чанда, те трябва да дадат чанда. И тогава веднага са изпълнявали. И Бърни район, джаматите на Бърни район, веднага са изпълнявали думите на халиф. И миналата година, те, които джамати са, те няма парична сума, те дават материален начин.
където са дали 16 овци, там едно много малко село, където са били 100 или 50 души, и така също те са дали, където са дали 12 чували, там те са дали 50. И този година те двойно са увеличили своето. И главен на Найджер е писале, че Джамаат Гадан Брау от селото са казали, че за чанда, за тези чували, за ние тогава е било 11 часа, ние сме били минавали сме от едно село и сме мислили, че някои дали младежи ни чакат, и ние сме спирали нашия кола и те са казали, че ние от заповед на Садар Сахиба Ладжнана, главна на жените, чакаме на вас отдавна. Главна на жените тя какво е събрала за зърнени храни за чанда. Тя иска сама отделна да даде чанда, и защото жените искат отделно чанда да дадат от мъжете. И тя е трудила и отделно са събрали зърнени храни, жито, рис, и тези младежи са чакали. И това е един малък джамаат, много бедни хора, как са те са показали своя обичта и изпълнение към Аллах Таала. И от Бенин, от Лада Риджен са казали, че писали са, че Соя Реон преди една година той е станале той е биле неверник, той е вярвале на идолите, той е вярвале на един Аллах, един Бог. И когато сме отишли да вземаме от него чанда, и тогава той е 450 франка, той е дале чанда, и въобще не е мислиле, че какво ще ядеме на обяда, защото вкъщи нищо не е оставале. Той кара рикша, и когато е дале чанда, тогава той е взеле своя рикша като такси и взеле заем и е слагале бензин в рикша като такси е това. И тогава, когато е върнале 1000 франка, той е взеле и казале, че вижте, аз въобще не съм мислил за обяда, и Аллах Таала е толкова милостив, и бензин слагал съм на заема. Аллах Таала ми е толкова дале клиенти, и че празни ръце съм излезнал, и въобще без някакви пари, и Аллах ми е дале 2000 франка. И сега още ви давам половин парите ви давам за чанда. Умир Сахиб Буркина Фасо е казале, глава на Буркина Фасо е казале, че от Камбуре Саид един човек е казале, че заради беднотия един човек не е дале 3 месеца чанда, и краднали са, и голямия си не разболяле, и всекакво лечение са правили, но той не оздравява. Казале, че една вечер той е сънувале, че Хазур гледале на Хазур. На мен ми е гледал, че на Хазур е гледале, и той е казал, Хазур е казале на него, че от 3 месеца не си дал чанда. И аз в съня си отговоря, че иншалла Таала на плащане ще дам, и после той е платил малко сума е дале, и същия ден той е казале, че моя син оздравява, и не само е оздравявале напълно, той е получиле много добра работа, и след това Аллах Таала е дале възможност, че аз нов мотор съм купувал, и това е беркет само заради това, че който халиф ми е казале, че трябва да дам чанда. Значи нови Ахмеди, как Аллах Таала е дале знамение. От Буркина Фасо един проповедник Мубалиг е писале, че в същия район Ноки Батала, главен председател Джамаат Диало Сида е казале, че те са земеделци, и преди да влизат в джамата, те са били също земеделци, но никога не е било рекорда толкова много, колкото
когато те са станали Ахмади, е станала голяма рекорда. И казват, причината само това е, че ние сме влезнали в джамата Ахмадия. И когато сме почнали да даваме чанда редовно, тогава нашия състояние е променено. И нашите нивите толкова хубаво реколта дават и заради беркет на чанда, че ако преди давахме 2 чували от реколтата, този път двойно, тройно повече. Те, когато дават, враговете казват, че те дават парите на хора и те правят Ахмади. Вижте, че самите хора жертват своите пари и влизат в джамата. Амир Саб Тали е казал, че нашия един учител Абдул Кадер е казал, че джамат Сунитинга в африканските държава всяка година ахмадистите жени и мъже отделно са садили нивите за чанда само. Заради чанда, те в своето земя, в своето ферми, отделно една нива само садат, че те да дадат чанда и жените и мъжете. Че това каквото реколта ще бъде, каквото печалба ще бъде, това всичко ще отива за чанда. Той е казал, че ние сме отишли там и жените и мъже отделно са дали чанда. И когато сме броили чувалите, тогава мъжете има малко повече от жените. Когато ние сме натоварили чувалите, тогава жените са казали, чакайте малко да не тръгвате. Обратно са тръгнали и още повече 2 чували са дали. И защото 1,5 чувал е било повече от мъжете. И така те още повече са дали 1,5 чувал повече от мъжете. Амир Саб Майли е писале, че един но мубае, който преди 5-6 месеца е станал Ахмади, и той също е дале 10 000 франка чанда. И когато пак са отишли нашите хора при него, и той казале, че преди да правам бед и давам чанда, той и неговата съпруга често са били болни. И много пари сме харчили за лекарствата. Но когато съм почнал редовно чанда да дам, тогава аз и моето деца и моето съпруга са здрави. И много редко разболяваме. И много малко разходи имаме. И това е всичко беркет на чанда. Амир Саб Юганда е писале, главен председател, че в Юганда, джамата Ахмадия, Юганда много е напреднала в чандите, в богатството, жертва от богатството. Един приятел, той е много напреднал в чандите. Той също е построил 2 джами и също той е 50 милион шлинг, техната валута е дале. Когато сме казали на него за една джамия, той сам е казал, че когато аз съм почнал да жертвам своето богатство, аз не разбирам, че откъде и как Аллах ми дарява. Амир Саб Гамбия е писал, че един приятел, Ладжо Сахеб Ал-Хадж, който е преди е дале чанда своята, и когато сме казали, и той е още повече двойно увеличили. И когато ние сме сетили, че той 2 пъти е дал чанда, тогава с радост той е отговорили, че това е от халиф план, колкото може да дам, това е по-малко. И Лио Рион от Буркина Фасо е писал мисионер, че 2012 година дошъл един човек и в център и той казале, всеки ден аз радио Ахмадия слушам и само при мен този радиостанция работи и как тази радио служи за ислама, ние нямаме думи. Аз не може да друго нещо да правам за благодарност, аз искам да давам няколко сума. Той е 100 000 франка той е дале, защото там това е много голяма сума за земеделците. И на него са казали система за чандите.
И така на него са дали фактура за чанда и той още не е Ахмади, той не е бил Ахмади. И той казале, че аз ви това давам за това, че вие проповядвате за ислама. И после, когато са дали фактура, и той казале, че ахмадиците са истински хора. Аз много съм дарявал много пъти, но такова чиста система и правилна сметка никъде не съм гледал. От Бенин местен муалим учител е казале, Закрия Саб, че Гарба Ибрахим, неговата съпруга била е бремена, Аллах е дале момче, но на съпруга родителите са взели обратно на техната дъщеря и преди 5 години той е станал Ахмади, но той не разказале своите проблеми. И тази година, когато той е губил делото, и тогава той е разказале, че моя съпруга е разделена от мен, родителите са взели на нея, той е казале, учител, че ние вярваме, че в името на Аллах, ако харшиш, тогава проблеми се решават. Ти си Ахмади, но ти не обръщат внимание към чанда. Дай чанда и тогава Аллах ще ти реши проблеми. И Гарба Сахеб за Вакфе Джадид 2000 франк дале чанда и преди 3 дни той е убедиле, че слава на Аллах Таала, заради беркет на чанда, Аллах Таала ми е върнале моя син и моя свекър тъст сам ме върнале моето дете и е казале грижи си своето дете и не е търсиле никакви разходи за детето, въпреки че се преди са търсили. От Танзания главен председател е писале, че преди един човек е дале много малко сума за чанда и проповедник е обясниле, викниле за вечера, поканиле и обясниле системата. Аллах Таала е биле много милостив и сега той е редовно чанда е дал и бавно той увеличавале своя чанда. Преди нямаше никакъв емот. Слава на Аллах. Той е казале, че сега аз влезнат съм в завещание, в васият и през няколко години вече имам един завод и имам своя лична къща и съм купувал 3 места земя и също аз докторант завършвам и това всичко, което има, това е за беркет за чанда. От Индия има един студент от Каликат за Вакфе Джадид, слава на Аллах Таала, 200,000. Той винаги обещава повече от своя сила и той е казале, че ако аз ще дам чанда всеки път увеличавам, тогава Аллах ще ми даде беркати в моя бизнес. И за Вакфе Джадид инспектор, когато отишале за чанда Вакфе Джадид, и той казале, много молете, защото сега нямам никакви пари, защото няколко дни има за Вакфе Джадид се ще свърши и той е писале чек и слава на Аллах Таала, на края на година той е дале цялата сума, който той е обещале. Същото на Индия. Един човек от Рахман Сахеб от Керала, слава на Аллах Таала, той е правиле завещание и той казале, беркет съм гледал от чанда. Отделно съм правил кутите или бурканите за чандите. Един път аз съм казал, че дайте 100,000, 75,000 повече чанда съм дал. Сега то е 700,000 и 780,000, той е дале чанда. Слава на Аллах Таала, вече хора са обърнали внимание. Мукарам Икбал Сахеб, инспектор Вакфе Джадид, Андра Прадеш е писале, че Джамате Ахмадия един
човек е, кой 25 години, но слава на Аллах Тала за жертва от своето богатство за чанда. То е първото място в цял район. И 2011 година то е 68 хиляди техната валута е обещале, но заради някакви причини той не е дале и много притеснявале и сърмувале. И притеснявале. Няколко приятели са казали, че пиши за прошка, но той е толкова чувствителен. И той казале, че аз съм обещал заради Аллах Тала. И Аллах ми ще изпълнява обещание. 2012 година, когато инспектор е отишел, и тогава 77 хиляди той е дале обещание. И тогава същото той е биле в тежко положение. И когато в май месец сме питали за 2012 година, той е дале 24 хиляди техната валута и той казале, че това е беркет на чанда и че проблемите чрез молитвите на халиф аз 2 години чанда за 2 години веднъж аз давам. И така той обещание изпълниле. Ая Нисар Сахеб е писале инспектор на Вакфе Джадид. Той казале, че Камботор район Тамил Надун едно семейство, те са ни поканили за обяда и 2011 година техния чанда 100,060 е било и трябваше да дадат, трябва да изпълняват, те са трудили и много труден начин те са изпълнили. И този година от радост и от желание 5,000 и казаха 100,000 те много малко са дали и 500,000 и 60 са обещали. И той казале, че аз много притеснявах, че защо така те обещават преди толкова са трудили. И след храна, дуа сме правили и сме излезнали оттам. И друга къща сме отишли и след половин час когато сме влезнали в джамия, тогава същия човек, който ни е черпиле, който е обещале 500,000, той е Сулейман Сахеб, той е дале една чантичка и е казале, че след храна трябва да ядете сладко също. И аз съм казал, че главен на бюджета е болен от диабет, но аз също ям. И той е когато дале чантичка, и той е казале, който е обещале за чанда, той даваше чантичка и казале, че и той казале, че първо да молете и когато сме отворили чантичка, тогава не може да говориме. И той казале, че пак не може да говорят. И тогава той е дале на главен на бюджета тази чанта. И когато аз съм гледал, че в чантата имаше 550,000 и аз съм разплакал и много съм молил, че как Аллах Тала му е дале възможност, че веднага той е изпълнявал своето обещание. Садър Сахеб Брамптън от Канада е писале, че един приятел от Америка е дошъл и той също имаше за едно дело, че той търсише статут и заради своя съпруга той $5,000 е спестиле и когато сме търсили чанда, той веднага е дале това $5,000 и каквото друго имаше пари, той е дале същото. След това Аллах Тала толкова блага е дале, той е получил статут и неговата майка
също отишла е от Норвегия. Главен председател е писал, че един път една местна джамаат сме казали, че да построите джамия. След няколко дни много сняг е валило и ние сме пристигнали там. И те са казали, че 70 000 техната валута има и така също някои хора веднага, без някакво притеснение, колебание, те заради името на Аллах Тала жертват своето богатство и намерението е чисто и Аллах Тала приема с чисти намерения жертвата. И Аллах Тала после на тех даде много голямо възнаграждение. Това не е няколко случаи, които съм разказал, това са безброй случаи за жертвите за името на Аллах. Те са тези хора, които обещават и опитват всекакъв начин да изпълняват своето обещание. И сега, както в началото на януари месец за Вакф Джадид, както нова година, винаги обещавам, аз ще ви казвам и малко ще ви разказвам за миналата година. Слава на Аллах Тала, 55-та година свършва и 56-та ще почне. На джамата е дала 500 повече от 3 милиона и 70 хиляди е повече. Пакистан винаги е на първо място. И освен това на другите държави в света, на второ място, ако за другите държави в света, тогава второто място или първото място за вас е радост, че Великобритания е първо място или второ място след Пакистан, може да казваме. Америка второ място, Германия трето място, Канада четвърто място, Индия пето място, Австралия шесто, Индонезия седмо, Белгия девето и Нью Зеланд, Нова Зеландия е на 10-то. Както три джамати са дали много по-голяма сума, Австрия, и Индия и Индонезия увеличили са на своя процент. Освен това Франция, Норвегия и Турция много са напреднали. Както като самостоятелно плащане за чанда, Америка е на първо място. След Пакистан, ако да гледаме, тогава на второто място, и ако в света да гледаме както самостоятелна чанда, това е първо място. Почти 80 паунда всеки един член е дали редовно. Великобритания 40 и Белгия 49 паунда. Тази година, както съм казал, че хора да бъдат повече, може да дадат по-малко чанда. Африканските държави са обърнали внимание и новите, които са влезнали в Вакф Джадид, те са 10 000, 300 000 нови са влезнали в чанда, машалла. И истината това е, че те, които че нови хора да влизат в чандата, и това е част от вярата, защото напредват във вярата. Африканските държави, Нигерия е на първото място, на второ място Гана, Сера Леон, Бенин, Найгер, Буркина Фасо, Айвори Кост. И малките държави, Кенгру, Мали, Сели и Кракри, и те са
Африканските други, освен африкански, Германия и Великобритания най-много са увеличили своите членове и малко от Кабабир също са напреднали. В Африка общо за обща чанда първите 5 джамати, първо място е Гана. Аллах Таала да даде възможност винаги да бъдат на първо място, после Нигерия, Моришес, Буркина Фасо четвърто и пето Еври Кост. Пакистан първите 3 джамати, първо Лахор, Рабва, второто място, трето място Крачи. Равалпинди е първо място, Ислама е Феслабад, Шехупура, Гуджранвала и Умаркот, те, които са пълнолетни. За те са Наровал, Гуджрат, Хайдрабад и Сангар. Малките деца от 5 до 15 години, те са първо място е Лахор, Крачи е на второ място и третото място е Рабва. За малките деца първо е Равалпинди, после Исламабад, Феслабад, Умаркот. Умаркот много бедни хора живеят, но слава на Аллах Таала те са напреднали в чанда. Гуджрат, Хайдрабад, Окада, Бахавалпур и Дера Гази хан. За общо плащане Великобритания Хазур разказва джаматите. Десет джамати Хазур разказали за Великобритания за общо приемане на чанда. В Америка първите 5 джамати, Силикон Вали и Чикаго и така, те са 5 джамати. За Германия, Хембърг, машала, много е напреднале. Франкфурт, Гросгро, Дамстърд, Висбаден, Майнфранкен, Нордрайн, Хес и Баден. За първите 10 джамати, които на 100% са взели чанда. Хазур броиле 10 джамати на и Етафал, Канада първите 5 джамати Хазур разказале техните имена. За Бхарат, за Индия, Керала, първото място, Тамилнаду, Джаму Кашмир, Андhra Прадеш, Бенгал и Кадиян също са влезнали, Панджаб, Уттар Прадеш, Махарашtra и Дехли. За Индия първо място Каликат, Кералай, Кадиян, Хайдрабад, Колката, Чинай, Бенгалур и Мишен Нагар. Аллах Таала на всички тези хора, които са жертвали своето богатство в името на Аллах Таала да даде много блага, беркати. Хазрат Масих Мауд алейхи салам е казали, хората на Аллах Таала, които правят религия над всичко, Аллах обича на тях и той сам е казали Аллах, че те са тези хора, които на своя живот, който Аллах Таала е дал на тях в името на Аллах вакф правят и на своя душа в името на Аллах Таала жертват, своето богатство в името на Аллах Таала жертват и това изпълняват това. Но тези хора, които обичат на светския живот и светското богатство, и те не гледат религия с приятен начин, но истинските мусулмани не са такива. Истинската вяра това е, че в името на Аллах Таала на всичките сили и на всичките възможности, цялото богатство да харчате в името на Аллах Таала, да бъдете наследниците на рая. Аллах Таала да ни даде възможност, че винаги напредваме, да жертваме своето богатство в името на Аллах Таала. Освен това,
Libiya ima gulami problemi za Ahmedicite, molete za tjahće Allah Ta'ala da dade ulesnenje za libijskite Ahmedi. Amin. गैर दीदियन हैं। अल्लाह ताला उनकी भी रिहाई के और आसानी के सामान पैदा फरमाए। अल्हम्दुलिल्लाह नहमदुहु व नस्तईनुहु व नस्तगफिरुहु व नुमिनु बिही व नतवक्कलु अलैहि व नऊज़ु बिल्लाहि मिन शुरूरि अनफुसिना व मिन सय्यिआति अअमालिना मन यहदिहिल्लाहु फला मुदिल्ल लहु व मन युद्लिल्हु फला हादिय लहु व नशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह व नशहदु अन्ना मुहम्मदन अब्दुहु व रसूलुहु इबादल्लाहि रहिमकुमुल्लाह इन्नल्लाह यामुरु बिल अदलि वल इहसानि व इताइ ज़िल क़ुर्बा व यन्हा अनिल फ़हशाइ वल मुनकरि वल बग़य यइज़ुकुम लअल्लकुम तज़क्करून उज़्कुरुल्लाह यज़्कुरुकुम वदूहु यस्तजिब लकुम व लज़िक्रुल्लाहि अकबर।